Всичко около мен е зелено, зелено. Потапям се в един зелен свят. Зелена е тревата. Зелени са листата. Слушайте успокояващата музика и съзерцавайте зеления цвят. Той отморява зрението, успокоява нервната система, възстановява силите. Всичко е така приятно зелено. Аз вдишвам с наслада свежия въздух. Нервната ми система и мозъкът ми възприемат живителната сила на кислорода. Всяка клетка на организма ми възстановява силите си. По време на вдишването пробуждате резервните сили на организма. По време на издишването нормализирате всички негови функции. Вдишвайте. Издишвайте. Издишването ви се удължава. След издишването ви е приятно няколко секунди да не дишате. По време на издишването топла, бавна вълна като че ли се разлива вътре във вас, освобождавайки ви от вътрешното напрежение.